играем с Turnbull Guys. Мисля това видео да е малко по-кратичко от другите. Които все още не си ги записал. Да, които все още не съм ги качил в YouTube. Иначе съм ги направил. Ако искате да направим втора част, може да направим втора част. Аз щях да правя втора част, ако не знаете. Да, и Митко, който го знае, браво на него. Мисля с Митко да правим днеска или утре втора част. Ето, ще играем тази карта. Елиминации. Тук винаги е с елиминации. Мачка, значи доста добре, защото аз съм свикнал повече с елиминации. Антоне! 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 Хора, тук видях един приятел. Сега ще отида до него. Хора, мисля днес ще се падне с елиминации. Чакай се, сега снимам видео за YouTube. Хора, тук видяхме един приятел, как да се казва, един доста добър приятел. И аз това го мразя. Хора, тук Митко бомбата ще го мине. Знаете как ще? Аз никога не съм го минавал, винаги съм минавал. Как играе брат? Turnbull Guys. Хора. Тук реклама снимам видео. Бързо, Митко. Тук просто хора са. Това мисля да чакаме просто и да не мърдаме, защото Значи, по принцип то пише. И хора, знаете, тази карта никой не знае какво се прави. Повечето хора знаят, но ние сме нубове. Да, ние сме пълните нубове на тази игра. Искам да ви покажа едно нещо. Аз съм с един мой приятел, тук играе. Аз се снимам в YouTube без метап. Хора, тук мисля да... Само да карам си. Една от любимите ми карти. Лава. Това е лава. Да, и аз не играл тази карта в Roblox. Това е Turnbull Guys, не е Roblox. Значи съм играл почти същата карта в Roblox. Хора, както виждате, и аз съм играл почти същата карта в Roblox. Играта глична! Играта глична! Той умира! Не говори! Хора, видяхте, че ми глична играта. Не е гличнала играта, само ще го направя. Хора, айде ще играем нормално. И ще спечелиш една супа. И мисля да играем... Хора, брасете лайк на това видео. Този малък младеж, който Краси иска да го пребие. Уважавам, защото иска да дават лайк. Уважавам го. Дайте лайк и се абонирате за канала. Ето, подкрепи ме. Сега ще му развалим прическата. Не ми развали прическата, бе да сменим малко се постигах. Пак ще е с елиминации, хора. Със сигурност ще е с елиминации. Или пък ще бъде състезание. Чакай, пак гличва. Празнете много лайкове любимото ми и се абонирате за канала. Бро. Хора, това ми е една от любимите карти. И моята! Играта глична! What the fuck? Играта гличва, да, прав си. Ето, виж. Играта ми гличва. Хора, аз ще загубя. Играта ми гличва, вижте. Просто ти не караш. Не, напротив, играта гличва. Не гличва. Гличва. Ето, едва му... Какво? Играта хора много гличва, много тъпо. Това е странно. Това е най-известният ютубър, да знаете. Не най-известен, най-известният... Хора, играта гличва. Това видео трябва да се прекрати.